Pitbull. Minimum od nije 3-0. Minimum Pitbull. Pitbull. Аз се консистират си правя. Обичаш това, това са за мен, но няма. Гарашка. Здрасти! Е, батко, какво? Та жена е много яка. Нали? Ти си много красив, благодаря ти за което. Але, останме! Много яка, вярно. И ти си много хубав. Направо... И тази птичка просто... Абе, остави ме мене, ама ти си... Благодаря. Не си ни дебела, ни слаба. Таман си. Ни слаба. Точно. Таман. От всичко по-мъничко. Насякъде, се, насякъде си под понета. Еми, трябва да има. Да. Що на дъски, нали знаеш, в гроба ще лежиме, трябва да има какво да се пипа. На колко си? 23. Ти на колко си? На 21. Ама двамата се, сме се сочила. Еми, такова е. И ти ли не виждаш като мене? Еми, не виждам. Аз и ти не сме за двамата да бъдеме. Не дай, не дай Боже в къщата да ми сняма струя насред секса. Не знай, нема да знаем какво правим, къде го ставам, къде го ставаш. Не гледаме направо. Виж сега, не се притеснявай, то не се гледа, то се пипа, чувства, усеща, то не ти трябва от очи или очила за тия неща. Абе ти си, бо право е, бе, права си, бе. Покажи ми как се пипа. Как се пипа? Какво да ти покажа, прекъсна ми и не чу... Па така, как се пипа това? Е, как се пипа? Е, пипни се да покажи. Точно така. Ама аз не знам, е, трябва да ми кажеш... Аз не обичам да се пипам, в смисъл... То си трябва мъжка ръка. Е, добре, не само, да само ти сега. Така се пипни. Само аз да се пипна. И аз ще се пипнем отдолу. Аз в момента си се пипам, ето. И ще покажеш как се пипваш отдолу. Да, ама ако се пипнеш ти така в градата. Къде да се пипна аз? Къде желаеш? Така. Еми... Аз не съм по тея неща сега. Смисъл, аз не обичам да се пипам. Трябва си мъж за тея неща. Как аз, нали, тя не става? Еми, когато не става, не знам какво да ти кажа. Ма ти пипаш ли се в момента? Да, и си го, трием. Трием си го в момента. А разтриваш се? Да, правам си го с ръката. Оправи си го, намести си го, няма лош. Го негувам, с крем го негувам. Защо? Еми, наранил ли си го? Не, да бъде нежен. Нежен, когато някой го пипа, да бъде нежен. Да. Гладичко да е на жените. Да, ти правиш ли си крем? Ставаш ли си крем в така, в путките, във всякъде? Еми, разбира се, когато ние жените трябва навсякъде да сме гладки. Ами ти жената... Ти, нали, вие жените... Ти като обичаш да пипаш, не обичаш ли да пипаш? Трябва да сте много чисти жените. Ми, разбира се, чистоплътни, гладички, да меришем на хубавко. Да, може ли да... Само като... Може ли да дознаеме, да ни кажеш тук, ако не ти е срам, на какво ти мирише путката? На прекрасни душ гелове. На прекрасни душ гелове. Без да не срам, веднага ти отговаряме, не разбира се. А така нещо, крем мазеш ли си на подката да ти мирише на хубави неща? Не мисля, че има жена, която да не се маже. То почти всички се мажат. Не, има някакви... Брат, голем си!
Мерси, голем брат. Си, братко. Мерси, брат. Ама нищо ние зле не си говориме с нея. Не се притеснявай. Нема проблеми, брат. Тя ми е сестра. Тя ми е сестра, брат Ленц. Ой, няма проблеми. Аз говори, какво искаш. Аз не я псувам. Нищо зле не казваме. Ева, брат, брат Ленце. Не съм ти казал. Голем си. Мерси, брат. И ти си голем. Ама ти си хубав, не, си, не че си само голяма, си и хубав, ами ти, доста. Ами ти ако това истина го казваш и ако съм хубав толкова, когато ти казах да се пипнеш, ще се пипнеше. Не, аз бих направила съвсем друго, но трябва да сме ние заедно, насаме и ти да еми, пипаш нея. Еми няма проблем, аз за да дойдам при теб ти дали трябва... Дали си хубав? Ама аз за дойдам, аз за... Да, да, ама да чакай, аз за да дойдам при теб ти трябва малко така да направиш. Ти като дойдеш при мене... А, не е като дойдам, не е като дойдам. Не, тогава аз ще правим... Сега ти направи малко да вида. Какво искаш да виждаш? Кажи какво. Как се казваш? Да видам. Кажи ми как се казваш. Как да не го знаеш, не? Не го знам аз. Ритко, бе, братко. Ритко. Големец. Ритко, големец. Добре. Ритко. Добре. Ама тази се прави... Ама тази се прави са... Отлеца, между другото... Между другото, вчера вечерта видях един клип с един българин, не помня как, Арабаджев и как беше, да. Как те соли, как те псува гадно. Абе, тая много, той не много гадно. Не знам, защо говориш с такива хора, ще ми кажеш ли, що не ги премахваш? Ами, за какво да ги премахнам? За какво да ги премахнам? Хубаво е с такви хора да говориш, да видят, да види хората какви хора долни се. Ама еволата, еволата, братле, че не го, че не го солиш ти. Държиш си такова, той се прави на... Играч някакъв. На простак. На простак се прави, на простак. Да, пълен простак. А че аз си правя голата, брат. А, и ти ли виждаше той как ме псуваше? Видех, братле, видех. А, и та до теб ли виждаше? И аз видях, да. Еми, беше твърде грубо и еми, еми за какво, грустно. Ами, еми за какво тогава казваш, че не ме познаваш? Ми защото не те познавам, той ми показа просто клипа. Еми, аз си показах клипа, защото бяхме заедно и викам, гледай то с мутера как соли. Да, и просто видях как се псува и да, иначе не знам като цяло. И те въртля. Yes, yes, yes. Как хубаво си върлостите. Ти знаеш ли... И какво правиш сега като цяло? Аз искам да те помоля нещо да станеш да те вида. Да стана да ме видиш. Ако добре, може. Айде, чакай. Просто да се изправя ли искаш? Да се изправиш, да. Oh my God. Чакай малко, айде, ще се изправя, какво да правя? Чакай. О май гад. Ами малко, ами малко профилски, де. Как така, смисъл, настранично, що искаш? Настранично, да е, профилски, де малко, де, мале, майко, ана. Еми как бе, от това топа съм и не мога, не мога, как да застана? Е, стани, де. Айде, ставам, айде. Ма що ме караш сега да ставам, ей? Завърти се, де. О, Ана, Анджелен Беним, Яне. Олджелен Беним, Яне, колбасица, Яне. Айде. Айде, сега искам ти да станеш. Да, се телепортирам. Покажи малко тяло. Тяло ли? Телепортирай се, дела. Не се прави, сега нарочно така се си издал корема. Стегни се малко. Ами, как ти се допаждам, като мъж? Е, лигавиш се, аз така ли бях застанала? Изправи се, защото така си увиснал коленете. Еми, какво? Ето, изправен съм. Ето, изправен. И аз ще се телепортирам при теб, да знаеш. Видиме сега. Бодибилдър направо съм, бебе. Пупу, жив и здрав да си, 6 точки. А можеш ли да играеш? Абе, играй, мама, и ти ако играеш с мене. Аз виж колко неща направих. Станах два пъти. Еми, де. Еми, ето да бъдеме на равното и аз ще станам два пъти. Ама това... Ама това не е честно, да знаеш. Е, честно е, как не е честно? Ти какво ще направиш и аз ще направя.
Изиграме ти, не беше честно това. И какво направих? Ама защо? Добре, искам да ми кажеш нещо. Защо не спираш да се мажеш с този крем? Защо сега не спираш? Сега ще ти кажа. Защо? Нали вече се... Не, чакай. Защо имам сува кожа, имам проблем с кожата и мора да ми бъде влажна? Ако не ми бъде влажна, правам така. Чешам се. Сърбите, чешеш се. Да, защото имам проблем. Мора да Разбрах сега. Ама ти, хептен така, търкаш. Е, мора да търкам, бебе. Лъска чак, да знае. Мора да търкам. Мора. Телепортирам се при тебе. Телепортира се направо 2 часа, бебе. Ще правиме всичко, което искаш. И всичко каквото кажа, нали? Всичко каквото кажеш. Ама ай сега да играем един тверк. Ти знаеш ли тверк да играеш? И, ама аз не ги разбирам тия неща. Какво сега искаш да правим? Обясни ми малко. Тверк да играем. Да играем просто на някаква музика. Да, да. Е, аз не мога да играя. И за какво? Ми смисъл такъв, че ами не мога и реално само дето ще се изложа. Не искам да се излагам. Хубаво момиче, интелигентно, пък сега да стана тук да се излагам. Не съм окей за това. А ти не знаеш да играеш ли? Да, не мога, не ми се отдава. А знаеш ли да твъркаш? И това не знам. И просто за това не играеш, а? Да, точно. За да не ти се смехуват хората, ще не знаеш да го правиш, нали? Да, не искам да ми се смеят. Ще кажат, е, хубаво момиче, е, добре, да ти, хубаво, пък ти си. Да, така е. Ама ти просто не знаеш да играеш, ама просто така да направиш, знаеш. Ето, кой нормален човек няма да може да направи... Братне, да ти права ли аз? Да ти права ли аз? Виж, имаш и от него. Не, не, прави му да ти на нея. Аз. На нея му направи. А? На нея. Не мога, брат, сестра ми. А, брат ми е, брат ми е. Сестра ми е, са, разбираш го, да ли? Е, да, извинявай, прав си, да. Айде, братленце, цъкайте си. Да, ами ти, няма ако да не знаеш да тверкаш, просто така знаеш да направиш. С езика? Да, нака. И сега така ли искаш да правя? Еми ето, и аз ще правя, види. Ма ти чудеса си сигурно правиш този език, бе. Айде, ай ти направи. Не прави, не изкушаваш. Ама така направи ти, види. Ами аз не мога. Ама не бе така само, види. Аз така, ами така, така бързо като тебе не мога, смисъл. Не знам как го правиш. Абе, не бързо, просто така. Така. О май гад. Убава. Да. Така. Интересен човек си. Ритко. И ти си интересна. Как се казваш? Мария се казвам. Радвам се, че така се запознахме. И аз се радвам, че си говорим с тебе. Много си... Много си интелигентен. Да, да. И ти си харесва много... ми как разговараш с мене. Еми, за какво да не съм интелигентен? И ти си хубава момичка, държиш се хубаво с мене. Благодаря ти много. Защо не си имаш гаджети? Е, айде де, защо си нямам? Е, лъжеш, той до теб не ти е брат, гаджети е. Бокле, не, брат и сестра сме. Брат ми е. Чекам те в България на една дискотечка. А ти, вие в България ли сте? Не, в момента сме в Англия. След един месец, въртле, се прибираме, чекам те на дискотека. А вие там не живеете, в Англия? Там живеем. Да, прибираме се лятото сам. Хубаво, хубаво. Колко време сте там? Ами вече около 3 години и малко. 3 години ли? Да, 3 години и малко. Искам да ти кажем, че имаш много хубав глас. Благодаря ти. И мечтаем си, как стенкаш. Е, виж сега, смисъл това,
колко и да ме караш и да искаш да го направя, ама аз просто, аз просто ти казах само дека си мечтаем. Помислувам ако, си, помислувам ако, си, виж сега, помислувам, виж, помислувам си са тъй език, как мислам с тъй глас, как стенкаш хубаво. Слушай, слушай сега, последваш ме в Инстаграма и ти пращам гласови как стенкам, нямаш проблеми. Може, ама ти ще ми излъжеш. Защо да те лъжам? Аз вчера те последвах, брат ми ми даде Инстаграма ти и те последвах, ама ти така и не ме последва. Правиш се. Чакай само малко, как си в Инстаграм? Сажа да спакова. Чакай, може ли да ти го напиша тук отдолу? Може да. Добре. И направо, така, и направо, аз ще, и направо аз ще, ти, ще ти направим реклама направо аз. Ето, заповядай. Аз съм те последвала, да знаеш. Е, сега и аз ще те последвам. И получаваш гласови. Колкото кажеш, 2, 3, 5, няма проблем. Не бе, няма проблем. Ако е нали, ти не те притеснява. Не бе, няма проблем и да не ми пращаш, аз пак ще те последам. Ма ти си много бил такъв готин, свеж, веселак. Е, свеж съм, свежия ми е Вуйко. Ама ти си имаш гадже, 14.09.2019. Де къде видя, бе? Абе, това е дата. Еми, това дата може означава нещо. Ама то всичко може да означава. Аре, кажи, какво означава тая дата? Добре, виж сега, няма да се повишаваме. Тон смисъл, това е дата. И не е на гадже. Смисъл нещо лично и не ми е приятно да го споделям. Ама аз не ти, не е не ти вдигнах, да ама аз не ти вдигнах тона. Просто микрофона ми се чува така много, защото съм близко до добре, него. Добре, тогава извинявам.